без да. Крак. Цели мерника. Не, кой е тренер? За много добро. Леко ставите. Чувате се, аз ако бях вътре. Сега в момента ще да плещят локите. Си го правиш, съм да плещат. Тия години не е добре да говорят, защото. Боли ма фара. Много трепери, бе. Към зора, бе. Той е него. Ти знаеш какво? Моля ти се, сними малко. Има ли едно място там долу? Ако се е пил вяграта, не иска само да сгаши. Фанал. Айде, предай се. Той е там. Сега натискай. Аз между другото. Защото той пускава. Много ясно е сега. Подей със сили. Колкото да е злобно, е момиче. Тук разказвали съм така. Колко мой тренер се спреше от 40 минути. Това беше. Някаква се готви за заседание и викат да загина малко, че няма то да прави да играе да играе тогава. Тя няма сила да го контрира това, бати тя нещо. И такова. И той вика. По-леко, боли. И тя не спира. По-леко, моля ти се. Спира боли, ама боли чак на друг. Като изгърнах. Бати на честно, като ще взима трети ден, изкарайте някой да го Той треньора да иде. Той един древен човек карал. Обче да не те виждам. Никога Караколев. Всички ядете.
решил да повръща. Кой? Оня пили Станислава. Да. Ета се казва, Станислава Кекушенко. Справил спаринг с някакъв такъв 17-18 годишен някакъв назов на залата, добър. И той много се засилива яблонска мускул. И тази се ядосала, нали? Нали си беше скъсал такова от силата да го ударим. Пич отишъл повръща. Аба, няма го пази Бирхан. Няма да го пази. Ще му венчи каската. Той даже и паката му научи. Той научи Краколев, той може да пази има. Представя си, толкова никога от по-висок от мен. По-джуче ми се спомня. Как ще по-висок, да? По-висок от мен. Ето до Краколев. Сега ще му бих маваши. За кучка си отворил ръцете, мана. Това беше добре, бе. Ама той е бил джудист, човек. Да, той е бил джудист. Ама не се е бил. Не е бил някакъв. Аре, Караколев, малко уважение, човек е стара, не го би. Той му играе, виж какво му прави. Той даже не ми Сега свали се ръката да ти прасне да зискаш. Караколев не се взел на сериозно, сваля ръката. той така си играе, човек. Много е друг, той като те свали горе-долу на нивото на лице. Той е бавен. Много добро представяне, мога да ви кажа, на нашата зала. Ясно ги по един шалар. Шака 20 пъти. Може 10 минути. Имаше една среща, още ми казват минута, половината си бяха минута 14 секунди. Какво с ръцете един крак отдолу бърдичка. Пак ще го пак. Съвсем е страшно. Що? Не, виж колко е стар, пак се види. От паранка. Това колко е? 50? Караколев как го гледа за един момент, си го отрефил. Много спокойно му играе. Ти гледай как го гледа, всяка беше на земята. Но какво прави? Това не беше много спокойно. Много е спокойно. Това е от спокойните. Мога разбера, Динко ли вика или Караколев? Динко. Андрей. Да, ама той добре играе. Мисля, че е по-тренижен. Кой добре играе? Той е обърнал гарда да може да му е кофти на Караколев. Не, той сега се опъва. Караколев, може ли да пиеш? Председателя на федерацията с този. Пах, ти неща си моля да съм тук. Сега в момента щях да съм там. Че ще ли го видиш много? Сега щях да съм тук. Вика му файти, влиза с главата. Файто е не земя, бе. Той е бил джудист, не. Обаче, спокойно. Аз между другото, едно отговора. Всяк да му дам да ма хамали. Що? Защото Що такова? да си пътяга. Има готин мустак. Той си е стар, да. Да не се си кръста са. Краколев се задобря обаче. Той да не играе. Просто Динко му е много нисък. Много е нисък. И много такъв не го обича. Всички не гледа високо. Знаеш колко е дълъг? Много е стар. Не, че не играе. Той е изнемогнал. Ти представяте му, спари с той изнемогнал. Абе, първо не е сигурен още по себе си. За
Каква пляска ме въпрос? Браво, Караколев. Това е звездата на шоуто. Близък фан. Така съм сега, Рединко, после ще ни правим мръсно, бе. Кой ще не препомня? Караколев, ти току-що стана бял хубав. По Бирхан се кани, че да излизаш до тук. Ето ще расте и това. Не, Караколев ще расте. Караколев изобщо няма да... Той ще играе. Моля, вече тренираш какво. Много Веселе. Спокойно може да започнеш с други спортове. Може да набегаш на училището. Тренирам, няма да тъй. Тъй като също качи главата. Само Ванката му направи лошия поглед. Караколев положи брадичка. Може да посетиш такава мъничка мана с това чулен. Тя знаеш каква е луда, бе. Колкото е луда, но то чулен ли лукав. Тя не мога да стигне. Банката това ли си вика? Мен ма биха. Не мога да стигни главата, бе, много е високо. Тя спори, бе, човек. Много ясно, те трябва да се паса. И те, Те? Който си бил? съседите дори не играх с коли. Ванката. Пешо игра. Значи Пешо. Той няма. Никой не играх с коли, бе. Пешо. Пешо е с ни големи черните, ще се обижда. Караколев, това се получи нещо от цялата работа. Къде отиваш там отзад, бе? Завърна се отзад. Мърсник. Тези. Браво, Теди. Малко моя. Трябваше по-силно. Другото за жените май е по-леко. По-леки, ама ти по-леки. Ама Салтата. Бабанов трябва още бъде, да е просто изключено. Зимко трябва да го пуснат с мен. Окръжете, че е само ето. Ой, да няма други. Пак е. Дълно ръката сте му карали. Откачи му каската, Теди. Голямата ръката, по да им влиза. Скъсаха му се това, бе. Те затова го пуснаха. Караколев видя Зора.